Уважаеми колеги, бих искал да поздравя всички столични адвокати с настъпване на 2016 година, да им пожелая лично здраве, професионални успехи, добри и платежоспособни клиенти, ликвидни, бързи дела и нов закон за адвокатурата, както и сравнително успешна съдебна реформа или по-скоро реформа на съдебната власт. Както знаете, ние сме конституционно определена професия, конституционно регламентирана отново в навечерието на 2016 и очакваме това да има своите законодателни прояви под формата на нови текстове относно това как Висшият адвокатски съвет ще процедира и администрира жалбите, наречени по-скоро простонародно или, как да кажа, по-скоро популярно, като индивидуални конституционни жалби, въпреки че те нямат всички характеристики на индивидуална конституционна жалба. Това е, което е, може би, най-важният принос до сега на хората, които искаха реформи и които успяха да преодолеят съпротивата системата, да има такива реформи. Това е, може би, най-важният израз. Разбира се, доста от важните реформи, предложени в Конституцията, респективно Закона за съдебната власт, не бяха приети за сега, но борбата продължава. Адвокатурата винаги е изразявала принципна позиция в подкрепа на тия реформи и Висшият адвокатски съвет, на който аз съм член, за своя чест успя да удържи на натиска и вътрешен, и външен и подкрепи принципно в няколко сюблимни момента тези реформи. Пожелавам на всички структури на адвокатурата, най-вече на Софийската адвокатска колегия, разбира се и на останалите адвокатски колеги, които през януари, в края на януари и началото на февруари 2016 година ще изберат своите органи за следващия мандат, да изберат най-достойните и най-добрите. Аз лично ще подкрепя и ще гласувам за оригиналните носители на идеята за промяна, адвокати за промяна. Призовавам ви и вас да подкрепите оригинала. Има много колеги, много групи, които се появиха, които ще участват в изборите. Това е повече от радостно и ще ви кажа защо. Най-голямата промяна, която адвокати за промяна успяха да постигнат за тези 4 години, е, че увеличиха двойно, това е 100%, броя на гласуващите в Софийска адвокатска колегия. Ако ние бяхме избрани в Софийския адвокатски съвет и останалите органи през 2012 година с около 600 гласа при режима на старата разпоредба на Закона за адвокатурата с възможни 3 пълномощни от адвокат, който се явява лично, то на последните избори миналата година, чието резултат очаквам да се повтори и дори да бъде надминат, имаше гласували около 950 човека, плюс около 540 пълномощни, което е точно 2 пъти увеличение на активността. Разбира се, има много други неща, които Софийска адвокатска колегия претърпя като промени под ръководството в този мандат, в който адвокати за промяна доминираха. Започнаха много промени, същинските промени предстоят, но така или иначе и столичната адвокатура, и българската адвокатура са вече изцяло, смятам, променени и качени на един нов път на развитие, а това е европейския път на развитие. Ние не можем да бъдем по-различни от нашето общество, което е избрало европейската си ориентация, европейската си интеграция. Благодаря ви и успех на всички на изборите. Подкрепете оригинала. Адвокати за промяна.